Сепарираща инсталация. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Днес ще разсеем митовете за отпадъците и ще влезем в сърцето на сепариращата инсталация, мястото, където отпадъкът, погрешно наречен боклук, се превръща в ресурс. Това не е просто депо. Това е високотехнологичен център, който е ключът към кръговата икономика. Разберете защо смисълът на този процес е толкова важен за всеки един от нас. Какво всъщност представлява сепариращата инсталация? Тя е комплекс от съоръжения, чиято основна цел е да извлече максимум ценни материали от смесения отпадък. Историята им датира от средата на 20 век, но днес тези съоръжения са по-умни от всякога. Чрез оптични сензори, магнити и въздушни струи, те могат да разпознаят и разделят различните видове пластмаси, метали и хартия. Това е голямата полза. Вместо да пълним депата за депониране, ние връщаме суровините в производството. Това спестява енергия, намалява замърсяването и пази природните ни ресурси. Разбира се, има и недостатъци. Тези инсталации изискват сериозни инвестиции и енергия. Но най-голямото предизвикателство сме ние. Когато изхвърляме неправилно почистени или опасни отпадъци, целият процес се забавя и оскъпява. Затова, помни, успехът на тази инсталация зависи от твоята отговорност. Тя е мощна машина, но ние сме операторите. Нека превърнем всеки отпадък в нова възможност. Сподели това видео, за да вдъхновиш и други. А ти какъв отпадък ще рециклираш днес? Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.